Настоящата медитация е базирана върху техниката RAIN, от английски дъжд, начин за изследване на нашите по-предизвикателни емоционални състояния. И така започваме, като се настаним в удобна позиция. Може да сте седнали, легнали, изправени. И най-важното е да вдишате и да издишате няколко пъти дълбоко, позволявайки с всеки следващ дъх да се свържете с сетивата си и да създадете усещане за повече пространство в тялото. Тоест, с вдишване поемаме свежа, жизнена енергия, прана, а с издишване опитайте да поканите всяка една част от тялото, особено лицето, раменете, корема и гърдите, да се отпуснат. Гърбът е изправен, но без напрежение, а клепачите може да са нежно притворени. Вдишваме и издишваме дълбоко, проследявайки усещанията на тялото, усещайки неговата тежест върху земята. И от това будно, въплътено присъствие ще поканим в нашето съзнание скорошна ситуация, която е предизвикала в нас трудност, емоционално предизвикателство. Нека тази ситуация да не е твърде тежка или травматична, т.е. от 1 до 10 може да изберете 4 или 5. Такава ситуация би могла да бъде конфронтация на работното място с близък, приятел, в семейството или пък лично предизвикателство. Сблъсък, конфликт, някакво нездравословно поведение, което е предизвикало във вас чувства като страх, срам, тъга, безпомощност, объркване или дори замръзване, сковаване, незнание какво да направите. Поканете тази ситуация в съзнанието ви с всички възможни цветове, миризми, звуци. Представете си себе си отново, точно в този момент, в който чувствате предизвикателство. Дишайки дълбоко, поканете всеки един детайл. Сякаш отново присъствате точно тогава. И когато сте се потопили в ситуацията на предизвикателство, се попитайте какво точно се случва. Какво се случва с мен? Какво усещам? Това е първата стъпка на RAIN. Да разпознаем, да разберем. И отговорът може да е: имам трудност. Можем просто мислено вътрешно да си прошепнем: трудност. Или пък бурни емоции, страх, гняв, поток от мисли. Просто назоваваме кратичко и ясно това, което може да идентифицираме в ситуацията. Незнание, безпомощност, гняв. И за да усетим по-ясно и пълноценно, можем да си позволим да застанем в позицията на тялото, която тази емоция предизвиква в нас,
Позволете си на лицето ви да се сбръчка, да изрази чувството, което се е породило в вас. Пробвайте. И ако по някаква причина ви е трудно да разберете какво точно се случва, може просто да усетите дали е силен интензитета на емоцията. Може и да е позитивна емоция за някои хора, удоволствието, радостта може да са съпроводени с трудност. И след като разпознаем, ще преминем към следващата стъпка. Да позволим, да допуснем чувството такова, каквото е в нас. Това не означава, че го одобряваме или подкрепяме, а просто признаваме, че реалността е такава в момента, че тази биохимична реакция се случва в нас. Усетете дали имате съпротива или осъждане към собствените си емоции. Усетете дали може да вдишате и да издишате с чувството, каквото и да е то. Страх, срам, вина, завист, безпомощност, тъга и така нататък. Допускам ли емоцията си? Тази стъпка ни дава една вътрешна пауза, дава вътрешно пространство, в което изпращаме сигнал на нервната система, че не се съпротивляваме, а сме готови да опознаем, разберем нашия вътрешен свят. Мога ли да бъда с това усещане, с това чувство? И дишайки все така дълбоко, преминаваме към следващата стъпка. Да изследваме какво точно се случва в нас, да задълбочим вниманието и нашето проникновение в ситуацията, да извлечем мъдрост от трудността. За да изследваме, насочваме любящ фокус към усещанията на тялото. Искаме да усетим къде точно и как точно се усеща в краката, в корема, в гръдния кош, в лицето. Чувството, което имаме или чувствата, които преживяваме. Как точно се разгръща гнева, тъгата, страха, объркването? Къде живеят в тялото? Усещат ли се като тежест или пък парене, стягане, стесняване, свиване? Сканирайте тялото си отгоре до долу с безкрайно любопитство, осъзнавайки тази мистериозна връзка между мисли, тяло и емоции. Къде в тялото ми най-силно усещам своите чувства от трудната ситуация, която поканих в съзнанието си? Променят ли се тези усещания, когато насоча фокуса си към тях? Възможно и да не доловите кой знае колко усещания в тялото си, но самото намерение да почувствате и да свържете тялото, сърцето и ума е вече подхранващо за психиката.
Може и да се запитате в какво вярвам, когато съм подвластен или подвластна на тази емоция. Дали вярвам, че греша или че не заслужавам любов, уважение или че някой ми е виновен. В каквото и да вярвате, може да откриете ограничаващо убеждение. Отново се върнете към усещанията на тялото. Без да преанализирате или да се впускате в ментален монолог, по-скоро чувствайте, без оценка или осъждане, нормалните телесни феномени, които всяка една емоция води със себе си. Какво вярвам? Какво усещам? И плавно от това пространство на свързване с въплатената през тялото емоция, можем да се придвижим към последната стъпка на акронима RAIN. Последната стъпка е Nurture. Да подхраним, да си дадем грижа. И осъзнавайки нашата трудност, можем да донаместим позицията си така, че да се чувстваме удобно, комфортно. И с нежна усмивка, ако желаете, може да поставите едната си ръка на сърцето и да се запитате вътрешно. Тази моя уязвима част, от какво има най-голяма нужда? Какво има нужда да чуе моята тъга, срам, тревога, безсилие, объркване? От какво имам нужда в този момент? Дали са думи на кураж, успокоение, като всичко ще бъде наред? Усетете от какво може да имате нужда, за да почувствате повече вътрешна сигурност. И сами си дайте този жест на себеуважение, приемане, любов. Като можете да си прошепнете вътрешно: аз съм тук за теб. Аз те разбирам. Съжалявам. Това не е твоя вина. И това ще мине. Справяш се. Правиш най-доброто, на което си способна. Ти можеш. И те обичам. Вижте точно какви думи имате нужда да чуете. Усетете топлината на собствената си длан върху сърцето ви или върху друга част от тялото, която имате нужда да докоснете. Може да ви е странно, но самото намерение за добро отношение към себе си започва да променя невронните връзки в мозъка и да задава нов модел. Модел на здраве. Модел на себеприемане. Можете да експериментирате и с визуализации. Може да си представите, че сте окъпани от топла, златиста светлина. Или пък да поканите в съзнанието си някоя любяща личност, която да насочи поток от мекота към вас, разбиране, приемане. Това може да е вашия висш аз, вашата най-осъзната версия. Може да е някой близък, роднина, дете, внуче, дори домашен любимец.
или пък божество, самата майка Земя, Буда, Исус, или който за вас носи усещане за сила, закрила, любов. Си представете тази личност как ви гледа с безкрайно приемане, състрадание и изпраща към вас цялото възможно разбиране на света. Усетете как всички тези топли чувства се вливат във вас през сърцето ви. И усетете дали може да вдишате малко по-дълбоко. Усетете дали имате повече вътрешно пространство и разбиране към себе си. Почувствайте собствената си грижа. Можете отново и отново да си прошепнете утвърждения като всичко е наред и това ще мине. Можете да се поклоните вътрешно мислено на емоцията и да й благодарите за това, което иска да ви каже. Да благодарите на предизвикателствата, които ви каляват и ви превръщат точно в такива личности, каквито сте вие. В тази връзка будистката учителка Пема Чодрон казва: много е полезно да осъзнаем, че емоциите, които имаме, и позитивните, и негативните, са точно това, което ни е нужно, за да бъдем изцяло хора, да бъдем живи. Усещайте все така дали дишането ви е малко по-спокойно и свободно и дали можете да усетите как всяка една клетка се изпълва с мекота, светлина, която сякаш тръгва от сърцето, достига до най-външните точки на тялото. И с много дълбоко вдишване сякаш прелива дори отвъд тялото ви и сте обградени от мекота. И в този момент е ценно да усетим след дъжда. На края на тази техника, дали можем просто да усетим как присъстваме като любящи наблюдатели. Чувстваме ли разлика в нашето същество? Чувстваме ли малко повече простор, разбиране или дори прошка? Благодарим си вътрешно за всеки един опит да си дадем грижа и разбиране. Благодарим. И с чувство на благодарност си напомняме, че можем да изпълняваме техниката във всеки един момент, в който почувстваме за нужно. Може да отдадем повече време на тези стъпки, които са важни за нас в момента. И дори да не изпълним цялата техника, намерението, желанието да се свържем със себе си от перспектива на мъдрост, разбиране и пространство е точно това, от което
имаме нужда.